си патриархален, толкова си има и матриархален ред в ромската общност. Ние в опита си да организираме, да подпомогнем самоорганизацията на жените, всъщност видяхме, че те си имат своите абсолютни полета, в които те взимат решения, и това им е достатъчно да ги карат да се чувстват равностойни в общността. Стартирахме първо 3 майчини центъра в Сандански, единия беше в Симитли и третия в Разград. Първоначално имахме много изявени активни жени в тези 3 общности. Затова ги избрахме. Подкрепихме още една женска група в Провадия, подкрепихме една женска група в Стара Загора. И така станаха 5 майчените центрове. На още по-късен етап, вече към 2011-2012 година, подкрепихме жени от Завет и от Сеслав да могат по същия начин да се самоорганизират. Майчин център работи с роми, които живеят в извън регулация, жени и деца. Това са хора, които имат по-трудни условия за живот, деца, които не ходят на училище, майки, които нямат основно образование и са безработни. Това, което правим, за да подкрепиме децата в извънкласни дейности. Ако не ходят на училище, ги записваме в училище. В майчиния център формалното отстъпва много назад. Там е неформална комуникацията, но е много силно мотивираща. Те сядат една до друга и жената получава не само консултация и съвет експертен как да се справи, но и мотивация как да се справи. Те получават възможност да говорят, да споделят своя проблем с хора, които са с подобен проблем като тяхния, и да научат от други как са се справили вече. Обучаваме безплатно жени на шиене, за да могат да придобият трудови навици и способности да се прехранват и да бъдат способни и конкурентни на пазара на труда. Аз умея да шия, умея да плета, искам да го направя професионално. Сега се сещам за една жена, която е с 6 деца и живее в една много малка стаичка. Вътре има само едно легло и една печка и нищо друго. За мен беше голяма мъка да гледам начина, по който те живеят, начина, по който се отглеждат децата. Ние помогнахме, като за начало започнахме да говорим за тя като родител, какво може да прави за децата. Усилия положихме там, но тя пък с огромното й желание започна работа. Магдалена е от влашката част на квартал Надежда. Тя е с 2 деца, наскоро се завърши средното образование и в момента учи за акушерка 1-а година в Медицинския университет в град Сливен. Момичето, което искаше да продължи образованието си, дойде при мен и ми каза, че е прекъснала и ме попита как може наново да започне да се продължи образованието, и аз се насочих към вечерни училища, има за точно да си ги скара. Идеята е да има жени, които да си помагат за напред. С децата, с овластяване на жените в квартала, тъй като живеем в една много сегрегирана общност. Диалога между жените и между местната власт беше много по-лишен от политизиране. Жените отиваха с много ясни предложения при тях, искания, описваха много ясно какви са проблемите, от които се вълнуват. Децата, примерно, които учат в града, няма с какво да ходят. Примерно, центъра на града ни е на 3 км. Ние сме тези, които трябва да ги приемем такива каквито са, с нуждите, проблемите и стойността и знанията, които имат,
И единственото, което можем да направим, е да бъдем добър пример, вдъхновение, мотиватори, за да могат сами да придобият увереността, че те имат всичко, от което се нуждаят, за да се справят с проблемите си. Първото най-важно нещо е да си част от тях. Да работиш от общността към общността. Според мен това е най-важното, защото ти си де-факто в тази общност, израснал си с тях, познават те и по този начин те имат по-голямо доверие, доверяват се. Освен това да се забавляваме заедно с тях, спортуваме, организираме различни дейности, които са интересни за тях, като това да правим картички и след това да ги продаваме на благотворителен базар. Една от дейностите ни е кът за готвене. Майчините гозби срещу бабините ястия. Това е създадено с цел обмяна на рецепти и жените, които имат желание да се научат да готвят и занапред искат да запишат някакви курсове по сладкарство и да се развиват в областта на сладкарството. Аз вярвам, че има какво да дам на моята общност, защото аз съм част от общността и искам да допринеса с нещо добро за хората там, в махалата. Нещо да направим по-различно в тази махала. Разбирате ли? Това ми е мечтата, да видят хората, че правиме нещо. Майчиният център има идея, която да се направим сладкарница, защото нашите жени могат да готвят и да правят много хубави сладки. В сладкарницата имаме идея да имаме едно малко кътче, в което децата ни да могат да се играят и ние да можем да се споделяме. Благодаря на жените от центъра, че ми помагат. Ние сме малко село, че нямаме работа, искаме да имаме и работа. Ние видяхме всъщност, че в общности, където така модерно ги наричаме маргинализирани общности, има изключително много капацитет и то точно сред ромските жени, които ние всички считаме, че са неспособни изобщо да отделят време и да имат някакъв интерес за обществен живот. Напротив, ромските жени са много инициативни и бяха заинтересовани, защото даваше възможност да говорят за децата си и да правят нещо за децата си, за да бъде по-добър живота на децата им. Защото ако една майка мечтае, децата имат по-хубаво бъдеще. Майчин център в момента е там, където трябва да бъде. В почивка и в размисъл. Ние сме на място, от което трябва да решим дали ще продължим да работим. Трябва ни просто помещение. Ние ако ходиме така, например, по заведенията, днес къде идем в това заведение, да имаме някаква консумация, те е много ясно, че ще ни приемат. Това, което ще бъде необходимо, примерно ще бъде интернет и някакви телефони, да има помежду си някакви канцеларски материали. Това искаме, просто да сме по-видими, да имаме гласност в общината. Мечтата ни е майчиният център, разбира се, да изглежда като цвете в зелена градинка, но ние за сега нямаме такива обстоятелства. Селото ни е малко, нямаме много големи сгради. Моментите, когато се обърнат към тебе с доверие, моментите, когато виждаш, че един човек, който никога не е правил нищо друго, освен това да мисли за прехраната на детето си, вече идва в центъра, за да разговаря за неща, които са извън нормалното му ежедневие. Моментите, в когато едно дете се върне в училище, моментите, в когато виждаш мечти, които се променят и развиват. Ромската жена е малко по-встрани от обществото. И на мен много ми се иска нашите жени да са част от обществото
И с помощта на майчиния център бихме им помогнали да преоткрият себе си и да продължават да се развиват в насоките, които искат и които са мечтали. Сега трябва да решим каква част от живота ни ще бъде майчин център и способни ли сме да се посветим в дълбочина, за да можем да имаме и нужното предаване от човек на човек в общността, за да може да не се отнася до 2, 3 или 5, а до повече хора. Това не го възприемам като работа, а като мисия, защото всеки един човек се ражда с мисия на тази земя. И аз усещам, че това е моята. Бих искала да предам всичко, което съм получила в живота си и научила на другите около мен.